Гатанки, част 6. Знам, че в цялата гора само той е с рога и пасе от хран зелен, благородният Елен. Бърсе, скача и не спира, в зелената трева се скрива. С дълги уши и пулкав кожух, морковче гризе и не издава звук. Що е то? Заек. Риж кожух и остър нос, отдалеч надушва кос. И кокошките обича тази чудна хубавица. Дето казва ти? Лисица. Този дребен вертолет носи ни прашици мед. Що е то? Пчела. Хем живее в гората, хем гората му на главата. Що е то? Таралеж. В гората броди до зори, в снега диди следи. Започне ли да вие, всеки търси да се скрие. Що е то? Вълк. Батко съм на крот като прасе, но от мен гората се тресе и се плаши всичко живо, тъй като съм много диво. Чака да ми викат хулиган, ако бях човек, но съм глиган. Отдолу лопата, отгоре корито, а в средата скрито. Що е то? Костенурка. Живее в гората, лови рибки в ръката, срещнеш ли я на пътечка, бягай! Това е мечка. Цигулар е той на пет, музика твори навред. На боболечките певец и нарича се Штурец. Благодаря, че гледахте и до следващия път.